втора година вече е част от основание вече северо-западен шампионат. Миналата година бяха 5 кръга, тази година мисля, че е 6-ти кръг в този шампионат. До година се очаква да се 8. Терена е на община Кула. Повечето от нещата са свършени от общината. Всъщност финансовото покритие на дейностите, които са, иначе Станислав Марков се занимава с всичките неща. Той е лицето, техническото лице фактически, което познава правилата, начините на правене на писти. Главният съдия на събитието и председател на организационния комитет на Северо-западния шампионат по мотокрос Сергей Цветков разказа повече за самия турнир. Това е второто издание на този шампионат и обединява традиционни състезания от Северо-западна България. Миналата година имахме 4 кръга. Тази година можем да се похвалим, че се включи и кръг в град Бяла Русенско. С уверенията, че до година смятаме да бъдат поне 7 кръга. Имаме заявено от Етрополе, от Кнежа, може би и Мизия ще се включи. Така че шампионата се разраства и това е един смисъла на този шампионат е да можем да вкараме състезатели, които не участват в републиканския шампионат. И мисля, че идеята ни, която одобрихме с колегите, е добра. Виждаме, че има доста състезатели. Той се провежда в формата 1:1, както е в републиканския шампионат. Единствено при нас не се изискват лицензи. Това е разликата, иначе абсолютно всичко е 1:1. В шампионата като цяло участваха 82 състезатели. В съботния ден в Кула сили премериха 40 участници. Класовете са разделени в 6 класа. Всъщност по регламент и по правилник на шампионата са 7 класа. Значи клас 65 кубически сантиметра, 85 кубически сантиметра, професионален клас MX1 и MX2 и непрофесионален клас MX3 също разделен в 2 класа до 250 и до 450 кубически сантиметра. И имаме предвидени клас жени. 40-те участници, разделени в 6 класа, наистина екзалтираха публиката със своите изпълнения по трасето, дълго над 1,5 километра. Особено зрелищни бяха и участниците с АТВ-та, които непрекъснато събираха овации. А ето и победителите в изданието на Северо-западния шампионат по мотокрос. В клас до 65 кубически сантиметра Християн Даков. В 85 кубиковите начело излезе Виктор Касабов, в клас MX2 Любомир Васев. В клас MX1 Денислав Ангелов, при клас MX3 златото взе Илян Гоцов. При MX3 от 125 до 250 първи стана Людмил Александров, номер 88, а при клас Холшот Димитър Гружданов при 65 кубика, Виктор Касабов при 85 кубика и клас MX2, Георги Исидоров при клас MX1, Мариела Гогова при клас MX3 250 кубика и Илян Гоцов при клас MX3 450 кубика. На финалът кметът на Кула обобщи състезанието така. Един празник за града, с много гости на града, с малко повече мирис на бензин, малко повече прах, но всички в крайна сметка остават доволни от това събитие и да си пожелаем до година живот и здраве, отново да сме в кондиция, да го организираме за 7-ми път и отново да бъде финален кръг на Северо-западния шампионат.